Моля се, човек, имам да снимам видео, имам работа, имам клиенти, които чакат да им предам видеа. Правя видеа! Вика, какво става, брат, да имам видеа? Здравейте, приятели! Аз съм Христо и днес ще си говорим за Instagram фотография. Колко яко, не мислите ли? И като не мисля, че аз съм светило в сферата, съм поканил цели 5 фотографа, 5 различни фотографа, които също ще споделят своите съвети и ще ви запознавам след малко с всеки един от тях. Всъщност сега ще отидем в студиото на единия. Но, преди това се случи да ви разкрия кои са, ще ви кажа много бързо 3 съвета, ама много бързо 3 съвета как да подобрите Instagram фотографията си. Още сега, още в този момент. Първото и най-важно нещо. Ако искате да направите снимка, не я правете just for the sake в Instagram или просто за да си качите нещо в профил в Instagram, защото спърдална не съм качвала нищо, човек, и някакво да я знам, чуш, че хората ще ме забравят. Няма значение дали сте инфлуенсер или не сте, или сте wannabe или каквото и да е. Не правете нищо, само защото искате някой да го хареса, да го види и защото си мислите, че изоставате. Ако сте тръгнали на този път, от опит ви казвам, нещата не отиват на добре. Така че, това е малко абстрактно, но това е първото нещо, ако искате да правите по-добри снимки за Instagram. Второто нещо, ако все пак сме стигнали до там да направим снимка, Instagram беше популярна като квадратната мрежа. Само че вече не е квадратната мрежа, вече е мрежата на 4:5. Повечето снимки, които качваме в Instagram, са в формат 4:5. Не са в квадратен, а са в такъв вертикален формат. Ако качите снимка 4:5, когато някой скролва фида си и тя му излезе, когато снимката е в такъв вертикален формат 4:5, тя ще заема най-много място от екрана му. Тоест, ще запълва почти целият му екран. Той ще обърне много повече внимание. И не само, че ще спечелите вниманието на... Което значи, че още когато правите самата снимка, композирайте снимката в формат 4:5. Окей, ако снимате вертикално, просто имайте предвид, че малка част от горния и малка част от долния край ще бъдат изрязани. Така че още като снимате, снимайте се с идеята, че това ще бъде 4:5. Третото нещо, преди да съм тръгнал към студиото на Венци, с което ще продължим разговор. А, лампата е изгасна. Е, ще се оправим без лампа. Не робувайте на фида. Много известни по-гърл тайп инфлуенсъри са зарепили и си правят целият фид с един и същи филтър, само и само, всички снимки с един и същи филтър, само и само фида им да ми изглежда стилистичен, да е някакъв, да е готин. Което е малко ограничаващо, ако сте тръгнали да правите снимки и търсите креативния полъх в тях. Всеки път, когато правите снимка, трябва да мислите за това как да я качите после, че да не си изчупвате фида. Опитах се това да го направя, дори се опитах от оранжево да мина към бяло, после заребих, че понеже любимия ми цвят е синьо, ще го оставя синьо. И честно да ви кажа, това доста ме натовари, ме напрегна и тотално се отказах от този вариант. Да, аз лично се чувствам по-добре, когато не го правя, въпреки че мисля, че това фидът ти да изглежда красиво и естетически изпипано, или в момента, в който ти се създадеш стил като фотограф и просто се вижда, че ти имаш стил във всичките ти фотографии. Много готино, някои хора избират да слагат бели рамки, като например Марин Гайдарски, който слага бяла рамка, защото иска да качва снимката в оригинален размер, който е направил, примерно 3:2, а не да я кропва към 4:5. Неговия фид изглежда много готино и двата му фида, един е изцяло черно-бял профил, само защото иска там да има само черно-бели фотографии, а другия е цветен. Всъщност направо, дайте да видим какво има да ни каже Марин Гайдарски, който е стрит фотограф и също сме зареби доста да снимем стрит. Той ми сподели някои интересни неща преди няколко дни. Нека да видим какви са. Аз сега си правим раницата и тръгвам да се видя с Венци. Айде! Това е Марин Гайдарски. Това ми е инстаграма, който мога ли да дадеш? Да. Просто един съвет за портретна фотография, за инстаграм. Което мога да кажа от мен е: упражнявайте се, отваряйте си очите на 4, работете с фрейма. Това означава, снимате от една страна, въртите ъгъла, снимате от друга страна. По принцип има точно
чакай са 5 точки, които може да работи в портрета. Така че работете с ъгъла, много е важно. Имате дигитални камери, не е на лента, снимете повече снимки, възможно колкото повече, може повече снимки, гледайте лицето да е осветено добре, да се вижда радичка, стойка, изправяте стойката, гледате ръце, гледате дрехи, защото дрехите са много важни за израза на портрета, какво иска да се каже в този портрет, нали? И такива тъпоти като цяло трябва да се упражнявате, няма друга тайна. Така, приятели, докато се придвижвам към студиото и след съвета на Марин, който беше в минало, сега съм обратно в стоящето, се сетих, докато сменям локациите, да ви споделя съвета на Алекс Костов, който може би на вас ви е известен със своите уникални дрон кадри, дрон фотографии и видеографии, които качва в Instagram, в YouTube, в Facebook. Много добри неща. И той съвсем скоро се върна от Норвегия. Аз го помолих, докато е там, да ми запише малко клипче с един съвет за по-добри снимки в Instagram. Той ми прати ей това видео, което сега виждате, което той обяснява и дава своя съвет, но е супер ветровито, почти нищо не се чува и реших да го мютна лекичко. Та неговия съвет е, че в Норвегия всичко е синематик и всичко се струва за снимане. Мястото е уникално. Всякъде има кадър, т.е. локацията е много по-важна от камерата или, както по-често може да намери срещнете този съвет, и най-скъпата камера бива побеждавана от по-добра локация. Така че не е важно с какво снимате, важното е къде сте, намерете интересна локация, спестете пари от камера, отидете на хубаво място и там ще станат по-добри кадри. Това беше съвета на Алекс. Аз качвам сега в метрото и сме при Венци. Хайде! И така, хора, вече сме в студиото на Венци. Калбанов, долна черта в Instagram. Последвайте го, Венци. Здравей, добре дошъл в моя YouTube канал, в твоето студио. Точно така. Сега, като си говорим за Инстаграм, няма как да не стане въпрос за филтри. Какво е твоето мнение за филтрите, как да ги ползваме, някакъв съвет, какво ще кажеш на хората, които без значение с какво снимат телефон, камера, употребват във филтри? Какво би казал за филтрите, да не прекалявате с тях. В смисъл, колкото по-сато, толкова по-добре, но все пак е хубаво да имате някакъв креативен почерк, така да се каже, стемп, който може да всеки път да се знае, че от вас е дошло, да вида ви всичко да си мачва, не всеки път да бъде едното плейсто, червеното, синьото, оранжевото, бялото, whatever. Да не е too much от нещо, гледа да е по-сатъл и всеки път да има нещо, което те свързва с предишните. Така казано те свързва, но не да прекаляваш, че да стане еднообразно до такава степен, че просто креативната част да бъде заобиколена и фокусирана върху да следваш, о, сега трябва да има зелено, защото в видео има зелено, да се ограничаваш по такъв начин. Не, напротив. Гледай да има някакви елементи, но да не се прекалява. И да не ги пуствате на макс тези пресети, като ги купите, да се си в рамките на нормалното и винаги слая ваш тач. Но като се замисля, някой, който знае много повече за пресети от мен, е Рали, какво ли би казал Рали? Това е снимки, замисли, какво бих отговорил, ако някой ме попита, как да се даваме снимки за Инстаграм, които да перформват добре в алгоритъм. Направете така, че снимката ви да ви се откроява. Да има начин на обработка, похват, каквото и да е. Вие ще изберете кое е това нещо, което ви прави по-специални. В моят случай това бяха облаците. Когато започнах да снимам с дрона си, реших, че има прекалено много хора, които вече правят снимки с дрон и ми хрумна да започна да добавям облаци на всяка една снимка, нали, колко уникално. Идея, която също не е толкова уникална и вече все по-често виждам снимки с добавени облаци, но идеята е да направите облаците да изглеждат така, че са по-истински от облаците на другите. Това съвсем не значи, че се опитвам да ви кажа, отидете и започнете да си добавяте облаци на снимката. Не, просто намерете вашето нещо, което не е чак толкова често срещано. Това беше Ралекс. Ралекс, между трябва да го последвате. Къде ще го сходиш? Ами, тук някъде. Е, тук някъде в пространството. И последният съвет от Венци за вас днес е... експеримент. Опитвайте повече различни неща. Аналогова фотография. Това е хубав топик за Инстаграм. Да, вече почва да навлиза доста аналоговата фотография. Остич почва да навлиза направо, всички са луди по 35 мм фотография, crazy shit. Те, че опитайте нещо подобно, може да пишете на Венци да го питате какво е това, нали може?
Да. Който разбира, иска да знае, вече знае какво е това. Да. Ако знаете какво е, напишете и ни покажете какво сте правили с подобно нещо. Аз напоследък съм се заребил и аз да пробвам, така че we'll see. Но, хора, надявам се наистина това видео да ви е било полезно. Надявам се всичките хора, с които срещнах днес, да са ви били полезни. На мен ми беше полезно. Венци, много ти благодаря. Чувствам се, че си много полезен. Да, чувстваме се полезни. Не забравяйте да се какво? Събскрайбайте, шернете и лайкнете много пъти. Благодаря ви много, хора. Ще се видим съвсем скоро. Ако искате да правя още видеа с Венци и другите хора от канала, пишете коментари и разкажете какво е, защо и как. И си пийте мляко преди да се легнете. Чао. А това може да е тъмнел. О, да. Че е по-близко трябва, по-панчетен трябва да бъде. Мене, мене, даймън, дайнгалинг, бак сварен, не бъде странгалинг, бек ми, фрай ми, тек ми, трай ми, орде, бабачки, енгарин. Какво направя, бе? Ставаме рапът. Така, какво да кажа? Това ще си покътнеш. Това ще си покътнеш.